Здравейте на 10 септември с Култура БГ. Аз съм Димитър Стоянович. Какво предстои да видите в предаването днес? Дългоочакваното завръщане на рубриката Рок-н-рол с господин Васил Върбанов, който вече е в нашето студио. Здравейте, господин Върбанов. Готов ли сте да ни изненадате с разни информации на тема рок? Когато се научите да произнасяте името ми без да се запъвате. Ами не мога, то е много сложно, но за сметка на това е толкова красиво, че просто понякога се обърквам. Но сега ще поговорим след малко с вас по нашите рок-н-рол тематики. Преди това да представим и една премиера. Марихуаната на мама е най-добра. Този разговор ще води Александра Гюзелева. Шани, разкажи ни малко повече, моля те. Здравей, Дими, здравейте на нашите зрители. Доста премиери имаше Сатиричния театър през лятото. Предстои още една. Режисьорът е Андрей Аврамов. Ти вече каза заглавието на спектакъла. Дарио Фо, носител на Нобелова награда. Прекрасен актьорски състав. Очакваме част от тях тук в студиото. Още една премиера в репортаж ще представим на Народния театър. Изобщо театрите се опитват да наваксват пропуснатите месеци. Както се казва, дано и да успеят. За финал в нашето предаване ще представим един много интересен за мен филм. Това е, той се нарича Алцек и българите в средновековна Италия с Росица Лазарова. Ще си говорим за тази митологична фигура и така изследователската работа, която те са направили в тази посока. Какво ще ни покажат обаче днес от Пловдив, стига се ми пълна главата с Алцек, ще разберем сега от Владислав Севов. Здравей, Влади! Здравейте! От Пловдив ще ви поканим на концерт на Мирослава Кацарова, заглавен Боса нова в градината. Насловът условно носи заглавието и на най-новата и песен, написана според собствените и признания в месеците на отстранение и усамотение, в прилив на носталгия, не знам дали по изгубения рай. Също според самата Мира Кацарова, новата и песен е в духа на класическата боса нова. Дали и целият концерт ще бъде такъв, ще разберем от самата нея след минути. Благодаря ти. С интерес ще проследим и този разговор. А преди да продължим с първите ни гости, да видим няколко акцента от културния фиш за днес. Се hanno fatto qualcosa a Nino mia. Scatena una guerra. Днес ви предлагаме да завършите работния си ден с кино. Тази вечер от 20 часа в кинодвора на Културен център Г8 може да гледате филма на режисьора Игор Товиери «Пет е съвършеното число». Вдъхновен от едноименния комикс, филмът разказва историята на Пепино, пенсиониран член на престъпната организация Камора, който е принуден да се завърне към професията след убийството на сина му. Главните роли се изпълняват от Тони Сервило, който познаваме от спечелилия Оскар филм «Великата красота», Карло Бочиросо и Валерия Голино. Повестта на Любен Каравелов «Българи от старо време» оживява тази вечер на сцената на Държавната опера в Русе под режисурата на Аделаида Якимова и музиката на Асен Карастоянов. Главните герои са противоположните по характер дядо Либен и Хаджи Генчо, които носят патриархалния дух на българите от Възраждането. Специален гост в спектакъла ще бъде актьорът Николай Орумов, който ще се превъплати в ролята на Хаджи Генчо. Началото е от 19 часа. А ако сте в Пловдив и сте в настроение за музика, то тази вечер може да слушате на живо група X на сцената на Летния театър от 20 часа. В състава и са бившите вокалисти на групите Контрол, Уикеда и Хиподил. Ерол Ибрахимов, Колю Гилана и Светло Витков се събират, за да зарадат почитателите си и споделят, че се опитват да направят музиката подобна на живота им, така че в нея да присъства оптимизмът във всяка ситуация. А утре може да ги чуете в Мемонарника в София. И така завръща се рубриката Рок-н-рол, както казахме, с Васил Върбанов. Добре дошъл, оказвам още веднъж. Добър ден. Побледият цвят на кожата ви не се усеща като да сте почивали активно, господин Върбанов. Извинявайте, че веднага не ви зачесвам на тема музика. Това е свързано с репликата, с която аз влязох, о, Бледолики и Стоянович, защото и вие не сте се излагали под палещите лъчи на българското или други
Черноморие, както казват българското, някои. Българското, то вече. Други Черномория, велико. Живот. Рубриката Rock and Roll се завръща с безкрайно добро желание и с много оговорки, защото всъщност светът на музиката през последните 6 месеца не ни дава добри заявки за това, че в следващите 6 месеца ще бъде нещо по-различно. Колосална отмяна на фестивали, на колосални турнета, много албуми поради на възможността да могат да бъдат рекламирани след това с подходящи турнета са отложени и все пак се случиха няколко интересни неща. В последните моменти на Култура БГ, когато беше в онзи хибриден формат, да, лято с БНТ, ми се струва, че ви отбелязахте виртуалните издания на фестивали Вакен в Германия и Лолапалуза в Америка. Така че не ми се говори и няма смисъл да се връщаме към това, но всъщност можем да отбележим два изумителни албума, които излязоха през тези летни месеци. Всъщност албумите, разбира се, са много повече, но два със сигурност доминират световния пазар. Единият е американски продукт, новия симфоничен албум на Металика, а другият е грамотевичното завръщане на великобританската рок-институция Deep Purple с албум, който, ако мнозина са си позволявали да отписват динозаврите на рока, новият албум на Deep Purple, който излезе, струва ми се, точно на 7 август, отбеляза най-високото им постижение в класацията в Великобритания от цели 40 години насам. Така че тези, които евентуално са ги били отписвали, ще се наложи да преразгледат своето мнение. В България също се появиха много интересни нови идеи и музикални проекти. Мен това, което обаче в случая привлече най-много вниманието ми, е защото в България все пак все по-рядко излизат цели албуми. Това е една група, която също можем да определим като институция, защото историята и е много интересна. Така както те се казват абсолютно начинаещи. Сигурно си спомняте, че започнаха още през 1988 и тук е любопитното, че всъщност това е групата на по-малките братия. Тримата по-малки братия на Димитър Воев, на Васил Гюров и на Кирил Манчев. Съответно Симеон, Косио и Румен. С тях, след като групата се събра отново през 2012, е все така и Чарли Жиров и Александрина Стоичкова, която украсява позицията бас-китарист в същото време и в своята собствена група Парапланер и в Нова генерация. Но новият албум на Абсолютно начинаещи, ето виждаме един клип, който се появи преди 3 или 4 месеца, но лично моят фаворит от песните в този наистина много интересен албум. Има безкрайно подходящото заглавие «Простете, запетайка, аз съм прост». Чудесно си. Горещо препоръчвам този албум и очаквам с нетърпение подходящия концерт, с който той да бъде представен и изпробван върху хора. Защото първоначалната им дата в края на юли беше отменена, защото започнаха улични и граждански вълнения у нас. Също така пандемичната ситуация беше затегната. Този албум изисква повече концентрация и внимание. Нещо, което, на което винаги сме обръщали внимание, разбира се, е и то не се съобразява с извънредни положения или подобни неща, е през тези месеци загубихме няколко безценни фигури в световната музика. Последният от тях за сега отлетя буквално преди няколко часа. Тъжна новина. Официалната информация е за сряда сутринта, но в България, както знаем, поради 10-часовата приблизително средно взето разлика с американските територии, това е всъщност главният двигател на Cool and the Gang. Една формация продала над 70 милиона копии от своите албуми, което всъщност го казвам заради да подчертая тяхното влияние. Песни на Cool and the Gang имаше в страхотни култови филми като Rocky, Криминале и други. Разбира се, Роналд Бел едва на 68 е починал абсолютно внезапно,
Твърде рано да се каже каква е причината, но всъщност той е един от многото, както сме си говорили, за съжаление, в рок-н-рол, без това да е онази колонка с некролози във вестниците, но ние не можем да не споменаваме тези страхотни имена и всъщност много добре си даваме сметка, че с всяка изминала година, вероятно, те ще стават все повече, защото рок-н-ролът има вече над 60 годишна история. Питър Грийн, британецът, основоположник и създател на много специфичните първи три албума на Fleetwood Mac, включително и на Black Magic Woman и на The Green Man Alishi, почина на 73. Един негов близък съратник през тези първи години, Мартин Бърч, световен продуцент, свързан с много албуми на Rainbow, на Deep Purple, а и след втория албум, отдаден изцяло на Iron Maiden, също си отиде. Една, може би, не чак толкова позната фигура в България, но очевидно много важна за американската и световната музика, Чарли Даниелс, си отиде. Веднага негови кавъри бяха записани от групи като Korn и Nickelback, което показва за големите вълни на неговото влияние и въздействие в различни стилове и жанрове. Също така, един музикант, когото аз безкрайно харесвам, защото той е свързан с първите години на Red Hot Chili Peppers, китаристът Джак Шърман, който, освен че записа първия албум, който започва с, може би, най-любимата ми песен на Chili Peppers за мен, Истинските мъже не убиват койоти. Човек създал и композирал голяма част от песните и за втория фънки албум Freaky Styli, но тогава той отстъпва, за да пусне оригиналният приятел от детинство на другите китарист Хиле Словак да се върне, също си отиде. Барабанистът на Wasp и на Quiet Riot Франки Банари също отиде в небесния хор. Със сигурност пропускам някого, но любопитно е, че единственият внук на Елвис Пресли, Бенджамин Кио, сложи сам край на живота си на ключовата възраст 27. Не знам какви са причините за това, разбира се. И едва ли можем да знаем какви са, но всъщност това е единственият от общо 4 деца, единственият син на Лиса Мари Пресли, която е унищожена от това решение на своя син. Твърди се, че той безкрайно приличал на дядо си. И наистина нещата, снимките, които съм виждал, и малкото интервюта, които могат да се намерят в мрежите, има потресаваща прилика. Друга трагична ситуация, друга трагична смърт е, едва на 26 години почина сина на певеца на Accept, който също е американец, както баща си, в тази германска група. Тук в България пък загубихме един страхотен иконописец, свързан много тясно с рок-н-рола, и мой личен много добър приятел Георги Димов. Негови икони са собственост и са, защото той се срещаше с тях и им подаряваше, защото огромен рок-н-рол фен има в сред музикантите на Black Sabbath, на Deep Purple и на всички тези класически рок-н-рол титани. Георги Димов имаше, вероятно, най-грамотевичния бас, който съм чувал през целия си живот. И този глас дълго ще отеква в ушите ми, в душата ми и сърцето ми. В същото време... Бог да го прости, да кажем. Да, Бог да го прости. Извън, защото светлина. Вече искам наистина искрено да ви поздравя, защото с такава лекота представихте тази черна хроника. Вие сте роден за тази това работа. Е, просто да, внасяте спокойствие в душите на събеседниците и можете да донесете много радост. Вероятно ще намигвате и заради моя обичаен туалет, да, който контрастира на бледия ми тен. Но всъщност тази усмивка, която вероятно сте доловили, се дължи на факта, че това лято един от най-големите музиканти на планетата, Ринго Стар, отпразнува по, доколкото е възможно в такава ситуация, бляскав начин своя 80-ти рожден ден. Събраха се с Пол Маккарти и с Джо Уолш. Направиха едно наистина фантастично видео представене, така че аз, както и голяма част от света, станахме свидетели. Много е голям и въобще велики. В същото време една вътрешна тема между нас, която нашите зрители може и да не доловят, но за 11-ти пореден път бе отказано освобождаване на убиеца на Джон Ленън, Марк Вие Чапман. Вие пратихте на лично съобщение тази информация. Така е. Ние сме посветени на всъщност, тази тема. Той има право да обжалва и да иска да бъде пуснат под гаранция на всеки 2 години. Като мотивите отново са първо, че той би могъл да застраши живота на Йоко Оно и на нейните деца, но
И другото е не по-малко важно в случая, че самият той не би бил в безопасност на свобода, тъй като мечтаещите за отмъщение вероятно не са един и двама. Като цяло мога да препоръчам нашите зрители да прочитат великолепната статия на Лусин Върбанов в Леоропео, брой Beatles, именно по тази тема. Съсипа лятото ми на 2019-та, живях в мозъка на един целенасочен убиец. Така и трябва. Но разкажете ни, вашата рубрика се завръща на екран по Българската национална телевизия, моя плейлист, едно предаване, което вече си завоюва много сериозна почит в сърцата на зрителите. Аз дори би го качил на следващото ниво. То не е рубрика, си е цяло телевизионно предаване с продължителност от 54 минути. Започнах рубрика, след това минах към предаване, защото не знам как да го имаме нарека. Ново място в програмата, в събота вечер, в 22. Тук искам да благодаря и включително много на Доби Чешмеджиева, защото в тези първи 22 издания, тези първи 22 издания в първия сезон, както казват телевизионните работници, тя ни осигуряваше страхотна платформа на абсолютно разнообразни и много различни хора, които следяха предаването Референдум. Сега тази отговорност ще падне в ръцете на Димитър Павлов с неговото развлекателно шоу Роботчета, което започва всяка събота в 21 часа. В много къса скоба искам да изразя задоволството си в промяната на началния час на Култура БГ, защото за мен 11 е много по-удобно, отколкото 10. Мога да се занимавам със спортни активности. Жилжицо и там вашите неща, които ви влекат. Разбира се. Това, което изненадваше ме изненада, защото гледах много внимателно тези 22-ма главни герои, които излъчихме в първата част, какви песни си бяха избрали. Не е изненада, че абсолютният шампион с най-много присъствие са Beatles. Изненада е абсолютната липса до този момент. Това практически са над 220 песни, няма нито едно парче на Depeche Mode или на Faith No More, което означава, че по друг начин ме тласка на мисълта, че социологическите проучвания, ако това е един тип такова, са една много хлъзгава територия. Новият ни сезон започва сега в събота с Стефан Вълдобрев. Аз съм с моряшка фланелка, защото Стефан в това възраждане на неговата кариера се превърна в един наистина летен хит, нещо, което хората харесват. Искам да заостря вниманието особено и към втория епизод, който ще се излъчи на 19-ти, в онази дълга серия от много почивни дни, които имаме в България заради тогава предстоящия ден на Съединението, защото главен герой в моят плейлист ще бъде изумителният Теодор Ушев. Безкрайно съм благодарен на факта, че той е в България, защото започва снимките за своя първи игрален пълнометражен филм. Тук трябва да припомним на българската публика нещо много важно, което отсъства в българските версии на неговата биография. Дори ако искате в елементарната страничка Теодор Ушев в Уикипедия, в българския вариант го няма, докато в английски е написано с много големи букви. Теодор Ушев работи още през 2006 година с Дейвид Гилмор от Pink Floyd за неговия солов албум On an Island. Тоест, за мен е изключително любопитно да поговоря с господин Ушев за контакта му близо с един от най-великите музиканти на планетата. И то не като човек, който взима интервю от него, а като човек, който работи рамо до рамо по негов проект. И след това ни очакват още със сигурност много интересни главни герои, като ще се постараем и този път те да са доста различни. Не да са от един сегмент на трудолюбивия и гостоприемен български народ. Служете една точка, само за секунда. Само да кажа, че имаме само 15 епизода през този втори сезон. И предполагам, че ще ни стигнат точно до Коледа. Колеги, видео. Ти иначе как си? Иначе съм добре. Липсваш ни в студиото, ако може да идваш и по-често, целият екип ще се радва. Има ли рок? Има рок, винаги. И само рок. Моето поколение, естествено, моите приятели, Любо Графа, Миро. Любо Графа не е един човек, нали? Да. Любо запетайка Графа. Любо запетайка тире Миро. Все хора преминали през моят плейлист, трябва да видя какво говореха те за теб. Кой знае какви неща се говорим.
Обещахме на нашите зрители да се върнем към темата състоянието на българското образование днес. Къде то е най-чупливо и лабилно според вас? Начално, средно, висше? Ами навсякъде е чупливо, от детската градина до университета, защото за едно дете, чиста хартийка, чисто съзнание, което всичко може да му се внуши и присъди. Но, за съжаление, българското училище направи много крачки назад. И в момента наши деца са функционално неграмотни. Не знам. Не знам, лично аз с честен труд и може би талант вървя по пътя си. Не искам да се сблъсквам с това, за което говориш. Откраднаха ми шапката тук, алчните колеги, иначе щях отново да сваля преклонение пред вашия талант, но нека излезем от минното поле и разведрим ситуацията с изумителния Дейв Матиус и неговия бенд. Маргарита Радинска, преди това видяхме и Мими Николова. Това не са имена на български певици, които изкачат незабавно, когато си говорим за българската певческа традиция. А тази българска памет, защо я няма? Чувстваме прости. Очевидно, нивото на певческата школа е паднало жестоко. Много малко са изпълнителите, които могат да си позволят да изпеят такъв тип парчета по този начин. Sympathy for the Devil на Rolling Stones. Не искам разговора ни да става прекалено личен, така че не искам да възприемаш погрешно. Но все пак ще те попитам. Каква музика те възбужда? Буквално. Рок музика. Буквално. Това беше пъстра китка от сезона на моят плейлист, предаването на дълбоко уважаемият от мен господин Васил Върбанов. Още по-доброто предстои в новия сезон. Желая му го от сърце и му благодаря за това гостуване днес. До събота. Точно така. Живот и здраве. А сега отиваме към Мирослава Кацарова, която ни кани на бутиков концерт, който носи заглавието на най-новата и песен Боса нова в градината. Коя е градината, в която ще звучи кадифеният ти глас? Ще научим от разговори с Владислав Селов. Здравейте, освен кадифен глас, Мирослава Кацарова има немалък принос повече хора наоколо да усещаме този музикален стил, заедно с всички разположения на духа, които той носи, да знаем и чуваме повече за основателите, така и за най-новите вариации на основата на Боса Нова. Тя ни въвежда във всичко това и като музикант, и като автор на медийни рубрики за джаз, включително в Култура БГ, в авторския и репертуар. Духът на Боса Нова често е водещ. И като ритъм, и като усещане, и като слово, Боса Нова за нея се казва една от песните, и въздуха звучи като песен на Жубим сега, и Боса Нова в градината. Коя е градината? Градината е на Драматичен театър Пловдив, където концертът ти ще бъде на 12-ти тази събота. Здравей, радваме се да те видим. Добро утро на всички зрители на любимото ми предаване Култура БГ. За мен е радост да отправя своята покана към всички, които харесват подобна стилистика в музиката. Още повече, че имам нова песен, която сама си направих. Казвам направих, защото аз си написах текста и мелодията, пък после, когато се срещнахме с Мирослав Туриски, той направи аранжимента, тъй че заедно я преживяхме последните няколко дни. Така момента да кажем, че заедно ще преживеем с Мирослав Туриски. Мирослав Туриски, Младен Димитров ще бъдат заедно с мен на сцената. Те са неизменни мои спътници и приятели. Харесвам тяхното отношение към музиката и техния музикален вкус. И затова винаги се отразява в работата ни. Сега сме избрали любими песни, освен Боса Нова в градината, която е нова песен. Любими песни, които обичаме заедно да изпълняваме, но те са в стилистиката на латиноамериканската естетика и душевност, не само Боса Нова. Ще има песни от Перу, като например Далоса Морес на Сусана Бака, или пък Кукуруку Палома, която обичам много от филма Говори с нея. Където заради... именно в градина я изпълнява. Да, заради този прекрасен кадър за градината и градинския концерт. Надявам се този концерт в събота да има същия привкус, още повече, че музиката ще ни го разреши. Боса Нова в градината е песен, която написах и се изненадах, че открих
открих в нея два основни мои лични символа. От една страна музиката Боса Нова и цялостната и философия, а от друга страна градината и като библейски символ, някъде дълбоко в мен, като християн, като християнка, а от друга страна и символа чисто екзистенциалния на градината, за момента в който грижваш цветята си и накрая виждаш техния растеж. То не се отнася само за цветя, и за култура, и за отношения с хора, и изобщо във всяко едно положение, в което попадаш. Бих казала няколко думи за Боса Нова в градината, защото това е изненадваща песен за мен, както казах, защото тя е фокусирана почти изцяло в традицията на Боса Нова, музиката от 20 век. И някак е малко ретро, защото е съвсем мелодична, тя не бяга от схемите на класическото песенно изкуство, точно обратното. Това е, може би, моята лична носталгия към тази култура, към това живеене, към музиката, когато тя имаше чистите си жанрове. Но от друга страна, носталгията и сладката тъга е много специфичен символ за Боса Нова културата, изобщо горчиво сладките настроения. И тази дума саудаджи, която аз съм включила в текста си на български език, въпреки че тя е португалска дума, ще кажа с няколко думи значението и защото адски поетично. Саудаджи е този купнеш, тази тъга към невъзможната любов, към невъзможния бряг, към невъзможния живот, това, което ни се случи през последните няколко месеца. И в същото време това е една наистина щастлива тъга, в която човек намира светлината. Мисля, че музиката Боса Нова винаги е била белязана от това чувство, а песните на Жобим и Жоао Жилберто някак я носят като една овладяна тъга и също така овладяна изказност музикална и като певческа, и като инструментална фраза. Точно това ме привлича в Боса Нова. Това, че сдържаш страстта си по един особен начин и тя се изразява в музиката, която се пее тихо, плавно и леко, безметежно, като лятото. Да слушаме как говори Мирослава Кацарова е почти толкова прекрасно изживяване, колкото когато слушаме да пее тя в тази събота. От колко часа? От 20 и 30 часа. 20 и 30 часа в двора на Драматичен театър Пловдив. А сега останете с Култура.бг да видим какво следва в предаването. До края на предаването ще видите. Актьорите Ани Вълчанова и Димитър Баненкин за премиерата на «Марихуаната на мама е най-добра». Сега видяли! Страх за опитомяване. Най-новата постановка в Народния театър Иван Вазов. Документален филм тръгва по стъпките на древните българи в Италия. Останете с нас! Премиера предстои тази вечер в Държавния сатиричен театър. Марихуаната на мама е най-добра. Режисьор е Андрей Аврамов. Автор на пиеста е носителят на Нобелова награда Дарио Фо. Тук в студиото, в нашето предаване, в Култура БГ, са част от прекрасния актьорски състав Ани Вълчанова и Димитър Баненкин. Здравейте! Да. И на добър час! Доста премиери имаше през лятото сатиричния театър. Това е... Вие не сте спирали всъщност да репетирате. Така ли е? Да работите през лятото почти. Ами ние, в частност, да. Цели юли, август. До сега сме репетирали. Имахме там една малка почивка. И това беше да видим. Нека сега да видим, ви предлагам да видим заедно с нашите зрители интервю с Андрей Аврамов и не само с него. И след това ще продължим разговора тук с вас. Аз съм оживен от скорпион. Отровен съм. Леле, ти ще умреш от това! Не, не, не! Някой ще трябва да измуча отровата. Да те смучам задника. Налага се. Няма много специални причини да се поставя тази пиеса, когато и да било, защото, за съжаление, проблема, който лежи в основата й, не е от вчера и вероятно няма да бъде дълго време проблем за цялото общество, не само у нас. А проблемът е наркоманията. И веднага изниква въпроса, такава болезнена тема, защо в сатиричния театър, ще се смеем ли, няма ли да се смеем. Това е големия ход на автора, че за неща, които са
наистина трагични, драматични, болезнени, той успява да говори за тях със средствата на смеха. Виждаш ли светлината? Не. Е, сега ще видиш. Татко, не се обличай. Сега видя ли? Да. Сега я виждам. Боже, колко е красиво. Моя персонаж е на енорийския свещеник, който е доносник към полицията. Но така се случват нещата, че те без да искат разкриват един от мафиотите в града, който е. Който се занимава с разпространението на дрогата, без изобщо да са подозирали, че ще познаят от... че това е той. От те на шега го правят, нали, така да правят си майтап с полицая, па се оказва, че е истина накрая това, което те предполагат, че е. Виждаш ли божествената светлина, синко? Не! А сега? Да! Виждаш ли колко е цветно всичко? Да, ето я така. Естествено, театъра не е мястото, където ние може да очакваме да се случат чудеса. Да дойдат тук хора, които имат този проблем в театъра и изведнъж да кажат, от утре аз вече представям да се занимавам с лека или тежка дрога, независимо кой. Не е това целта на театъра, не е това целта и на екипа, с който сме направили представлението, защото ако може да изиграем някаква, как да кажа, превантивна роля, това е вече успех. Ако мога да цитирам самия автор, който казва: моята цел е да забавлявам публиката, да я разсмивам, докато настръхне. Вземете ме със себе си! Ела, синко, човек е роден да лети! Да забавлявам публиката, докато настръхне, темата е много сериозна. Големите автори и големите драматургични текстове намират начин да говорят и за такива проблеми, чрез смеха. А когато прочетохте за първи път пиесата, усетихте ли, така както се казва, да ви легне този текст? Усетихте ли го веднага? Аз специално много се зарадвах на този текст и така репетиционния ми период мина чудесно, наистина. Работата с Андрей Аврамов е великолепна. Това е един от малкото български театрални режисьори, който знае от първата репетиция до последната репетиция всичко. Всичко е планирано, всичко е... Измислено вече. Всичко е, да. Той е просто изпипано до детайл. Андрей е човек, който ти дава свободата да мислиш, дава ти свободата да импровизираш, дава ти свободата, като те насочва, разбира се, в така определени моменти, какво трябва да направиш, какво не трябва да направиш. И в този случай ние бяхме една чудесна трупа. Аз с Ани вече работя вече втора пиеса с нея. С колегите също съм работил с някои от тях, но беше за мен лично, беше огромно удоволствие. Така репетициите, аз за сетен път се убедих, че репетициите са най-важното нещо за един спектакъл. Колкото до това дали спектакълът е актуален или не. Очевидно, да, тук няма спор. Големите автори винаги имат... Те винаги са актуални. Дали ще е Шекспир, дали ще е Чехов, дали ще е Бекет, няма значение. Дарио Фо е голям автор. Той е написал много фарсове, много пиеси с политически оттенък, ала комедия дел арте. Така че той винаги ще бъде актуален. Ани, на вас харесва ли ви тази актуалност в театъра? Изразената позиция? Даже бих казала нещо повече свръх това, което, да кажем, Андрей каза, Митко също. Нали, на пръв поглед това е пиеса, която се занимава с наркотиците. Даже когато е писана пиеста преди
повече от 30 години. Марихуаната е била нещо много страшно. Сега в голяма част от света тя дори е легализирана. Но покрай темата за наркотиците става дума и за корупцията в полицията, става дума за лицемерието на църквата, нещо, което в България не е чак толкова актуално, защото не сме така свързани с църквата за добро или за зло, но въобще за да съществува такова нещо, има проблеми в държавата. Има нещо, което фармацевтичните компании също. Тоест, мисля, че е повече от актуално. Писана преди 30 години. Да, за нас в момента, точно през тези 30 години, нали, тук като общество и масово се сблъскахме и с проблема с наркотиците. Това е факт. Изкуство на комедията. Но това е комедия. Хората, публиката, по-голямата си част, смята, че е много лесно да се играе комедия. Това не е така. Не, мен ако питате е по-трудно. Да. Аз смятам, че да се разплаче публиката е по-лесно, отколкото да се разсмее, защото когато става дума за мелодрама, ако щете, или за драма, това е подплатено драматургически. Докато в комедията не можеш да разчиташ само на смешката на текста. Трябва да дадеш малко повече и е по-трудничко. Трябва да си добър актьор с добър режисьор и добър екип. И да имаш чувство за хумор, което вече е... Да имаш чувство за хумор. Да, не е лошо да имаш. Като казахме публика, как вие актьорите в момента усещате публиката при мерките, които се спазват? По-различно ли е усещането? Повече концентрация ли изисква от вас? Да. Ние вчера за първи път се сблъскахме с публика, ако може така да се нарече. Тя бяха 30 човека. Онзи ден ли играхте вечеря за тъпаци? Просто се чувства. Тя самата каза, че много трудно е тръгнало представлението. Хората не се отпускат. Аз понеже вечеря за тъпаци съм го гледал преди пандемията и знам какви бяха реакциите още, когато започнаше пиесата. Имаше съвсем други реакции. Докато Ани вчера ми каза, ами нямаше. То чак от средата тръгва нещо да се движи така напред, полека да се отпускат хората. Отразява ли се на спектакъла на вас? Отразява се, разбира се, че се отразява. Човек иска да има рефлекс. Ние 20 години го играем това представление. Mm-hmm. Имаш рефлекс, те да реагират, те не реагират. И почваш леко да натискаш това, го клатиш. И си кажеш, дали пък аз не съм... Не, ние сме наясно. Ние сме наясно откъде идва проблема. И за съжаление театъра, може би в световен мащаб, още изкуствата, може би всички са ударени ужасно от тази идиотщина, която се случи. Все и пак... се случва. С борбено настроение, предполагам, започва този сезон. Знам, че вие сте работили с Иржи Менцел. На финала на този разговор съм две изречения в негова памет. О, аз съм толкова благодарна на съдбата, че имах възможността да работя три пъти с него, да съм контактувала с него, да съм му била на гости в неговия Прашки дом. Това е човек от световна величина и аз съм просто благословена, че съм имала допир до него и неговата усмивка и огромно човешко достоинство, каквото притежава целият чешки народ, да се молим и ние поне малко да бъдем такива. Много ви благодаря. На добър час. Гледайте Марихуаната на мама е най-добра в Сатиричния театър. Тази вечер е премиерата. Следете и кога са следващите спектакли. А сега ще ви представим още едно премиерно заглавие. То е на Народния театър и се нарича Страх за опитомяване. Режисьор е Стефан Спасов. Като секта сте, а? Рада видим. Затворили сте тука? Бълата ми... мати, прочити ли са? Мисля, че пътя на тази пиеса е доста дълъг и тя... Евентуално мисля, че 2014 година беше написана, след това участва в фестивала Българска драма в Шумен. Преди две години имаше театър на маса, формат четене театър на маса на Аполония. Тоест един доста дълъг път измина, но си спомням, че това, което ни беше важно е как се справяме с провала и как продължаваме напред. Виждам, че и за ръцете се държите, значи или викате духове, или по-добре, не знам.
Чакай, какво търсиш? Със сигурност не търси духов. Братата, да, аз знам. Едни хора казаха, помагало. Е, не и на сила. Алекс! А какво представлява страхът за опитомяване? Ами то не е само страх. Подсъзнанието ни има и много комплекси, и страхове, и потискани нагони, и какво ли още не е. Така че страхът е едно от нещата, с които трябва да се справим. Не е само страха. Моята героиня наистина е единствена и казва се Мария. И всъщност тя се опитва да опитоми страха. Това, което ми харесва в нея е, че тя вярва, че човек може да се промени и не само вярва, а и го прави. Организира това място, където се събират хора, разговарят за проблемите си и се опитват да ги решат. Ще открехна нещо съвсем малко. Моята героиня е всъщност журналистка. И когато на 25 години застава да взима едно интервю, тя допуска една грешка, сбърква името си. И това я преследва през целия си живот. Този страх от неуспеха. Страхувам се, че няма да се справя. Тя решава да го преодолее по различни начини. И го преодолява. Моя герой, името му е Виктор. Млад човек, красив като мен. Ами това е човек, който всъщност се среща навсякъде в днешното ежедневие. И хората обикновено, понеже работата му е на бюро, в офис, и хората понякога забравят, нали, че тези хора всъщност имат чувства и то по-дълбоки. Верно, че трудно се изразяват. И случая в спектакъла този човек разкрива, че чувствителността на такъв тип хора наистина е изострена и на по-височко ниво. Оля Стоянова написала на първата страница Алекс. 25 годишен, спортен тип, агресивен. Това е едно младо момче, което с така добра душа, но с непримиримост към някои неща, които се случват в, така, в обществото и в неговата душа. И идва тук, за да потърси някаква реална помощ. За да може да излекува някакви така дълбоко вкоренени в него чувства, емоции, проблеми, които не може да намери начин, по който да ги излекува. Героя ми се казва Димитри. Той е доктор Рушинос Гърло, лекар Рушинос Гърло. И той опитомява страха си на типичен страх за 50 плюс годишните хора, мъже най-вече, от това, че ако поведе битка или бунт за свобода, за някаква правда, няма да успее. Страховете са всъщност различни и това зависи от човека, как приема и малкият страх, и големият страх. Един малък страх, умножен по много, всъщност се превръща в кошмар, който трябва да бъде изговорен. В най-това е рецептата в тази пиеса. Разговорен и изговорен, за да продължим нататък като нормални хора. Аз, например, имам нужда да дойда тук и да кажа всичките глупости, които върша, вместо да се самообвинявам без сънни нощи, тревоги, така започват болестите, знаеш. Има изследвания, че когато страдаме, аурата ни променя се. Така, започваме разговора ни за филма Алцек или Алцек и българите в средновековна Италия. Нашите гости са Росица Лазарова и Иво Иванов. Добре дошли. Добре, при нас. Една изключително интересна тема, тъй като това е фигура както реална, така и митологична. Много малко знаем за нея. Но в крайна сметка, дали е бил в аварския хаганат, дали е бягал там, дали е същия човек, който от лангобардите бяга в централна Италия. Това е една следа на българската цивилизация, смея да кажа, която оставя своите следи и до днес в Италия. Откъде започвате тази тема? Така, всеки документален филм е едно предизвикателство. Да, има сценарий, но тръгвайки, човек никога не знае къде отива и докъде ще стигне. И между другото, днес искам да благодаря и на скептиците, които ме направиха да бъда и по-бдителна. И нека да си кажем и да поместя планини. Но искам да благодаря на
специално на нашия Български културен институт в Рим, в лицето на Жана Яковлева и Борислава Чакринова, които бяха през цялото това време плътно до мен. Както и на нашия професор Александър Николов, Анна Влаевска. Много специално искам да изразя благодарност, тъй като те направиха мост между музиката на Италия и България. Това е квартет Светоглас, нашият прекрасен Стоян Янкулов Стунджи. Просто дадаха един красив завършек на музиката на италианския композитор, млад италиански композитор Кристиан Ди Фьоре. Но искам да кажа, че нашата българска история има нужда не само от познание, но и от любов. Затова ние с Иво тръгнахме и направихме този документален филм. И надявам се днес, когато е премиерата, зрителите действително ще усетят нашето желание именно да разкажем за ОЦЕК и българското присъствие в средновековна Италия, така както го предават изворите. Всъщност, господин Иванов, разкриването на образа на ОЦЕК в Италия започва 30-те години с една много интересна фигура, италианец. Става дума за наричани в българския интернет професор Винченцо Д'Амико, който все пак е доктор медик. За мен тази история пък може би трябва да започне в 93-та година, когато се дипломирахме заедно с госпожа Русица Лазарова с Баралия в историческия факултет. И в Народната библиотека, в така наречените вече разсекретени фондове, попаднах за първи път на Винченцо Д'Амико. Попаднах на едно оригинално заглавие, издание, което дори в Италия не знаех. Сега бяхме в къщата му и те казаха, че не знаят за такова издание. На български и на италиански от 43-та година на българско дело, на неговата студия за българите в средновековна Италия. Та така се запознах с него и още тогава си поставих въпроса, кой е този човек, откъде е този интерес в него? И тогава си предположих, че може би, понеже цар Борис се жени за италианската принцеса, би било закономерно да прояви интерес, но действително скоро ни се оказаха много по-дълбоки. Аз искам да кажа няколко думи за нашия продуцент, защото Русица Лазарова инвестира частни средства, нейните лични и фамилни. И ние имахме грамадно желание отдавна да правим такова нещо, но Русица бъдна, даде надежда на това наше начинание, въпреки че предупредих, че живота на един български документален филм е много къс и повече трябва в отвъдното, отколкото в реалността. Но под отвъдното имам предвид интернет. Да, за съжаление, но в крайна сметка остава за винаги. Да. Предлагам ви да чуем един кратък разговор с доктор Изабела Маркета, която също е част от всичко това, което представяме. Ecco, io mi aspetto e auguro al documentario, al docufilm di girare tantissimo come una trottola tra l'Italia e la Bulgaria e di fortificare quei legami che già insomma ci sono tra i nostri paesi proprio sul filo della cultura. Perché se c'è una cosa che questo documentario ci deve insegnare, oltre alla storia e all'archeologia, è quanto le nostre radici siano comuni e lo studio e la conoscenza non può far altro che renderci tutti partecipi con le nostre piccole storie alla grande storia che è quella dell'Europa. Vi auguro davvero una buona visione, vi auguro di cogliere molte delle sfumature che io ho colto in questo documentario e anche l'intensa passione con cui è stato studiato e con cui è stato realizzato. E che questo serva, insomma, a ricordarci come le nostre radici siano comuni e quanto tutti siamo parte di un'unica grande famiglia. Да, изключителна помощ от доктор Маркети, много красиви очи на всичкото отгоре, аз се загледах в тях, но наистина тази колаборация да се разкрие тази доста тъмна част от и българската, пък и италианската история е нещо, което заслужава истинска похвала. В крайна сметка, стигате ли до извода дали ОЦЕК е сина брат на кобрат, брат на спарух, син на кобрат?
Стигаме ли до тази теория? Да. Това е спекулация на българските учени. Това, което е хубавото на филма, мисля, че зрителите ще могат да го оценят или могат и да го спорят, разбира се, е, че ние се придържаме много плътно към историческите изводи. Поздравление, това е много рядко. Подплатено и благодарение и на така, монтажиста и аниматор, с който работехме, Петко Якимов, COVID-епидемията ни попречи да заснемем някои планирани възстановки, затова преминахме към едни анимации, които придадоха една изключително за мен лично приказност на филма. И то е и като приказка на моменти. И мисля, че ще бъде интересен не само за възрастна публика, но дори и за деца и за ученици. Между другото, филма има голям познавателен характер, смея да кажа. Аз ще го гледам с изключителен интерес. Говорихме си преди ефир, че Алцек всъщност остава единственото малко име от българската диаспора, ако мога така да нарека. Да, това във филма го подчертава и една от нашите събеседнички, Ана Влаевска. Факт е, всички други са записани или българезе, или българино, или само се казва българинът, еди кой си, направи еди какво си. Но име друго малко нямаме. А самия Алцек, между другото, е записан в различни вариации, в по-следващи компилации, хроники е преработвано името. Ние не можем да сме на 100% сигурни дали Абсолютно. Това име е оригинал. Абсолютно. И записано. Аз искам само да допълня, тъй като де-факто 25 години събирам материали, къде каквото намеря, нали, за да осъществи един ден този филм. И освен историческата част, има и много интересни етнографски изследвания. Снимахме музеят на костюмите в Изерния и искам пак специално да благодаря на неговия директор Антониус Касера, който направи действително всичко възможно, за да обхванем именно българското присъствие в националните костюми на местното население. Един как много... се казва, дори с музикалните инструменти може да се види разбира това присъствие. Се, да. Разбира се, да. И ето, нашите професори, които от италианска страна успяхме да заснемем, това са професор Бруно Дженито и археоложката Изабела Маркета, представиха наистина много интересни виждания по въпроса точно за нашето българско присъствие в областта Молизе. И аз се надявам, че този филм ще провокира и нас, българите, идвайки в Италия, да посетят, не само да посетят големите градове, нали, Рим, Милано, Флоренция, а да се отбият именно и в Молизе, да посетят най-вече Съмницкият музей, който е много интересен, който аз видях преди 20 години. Това са ни божествени места сами по себе си и заслужават вниманието абсолютно. И от чисто историческа, пък и вече и от чисто българска гледна точка. За съжаление, времето ни изтече. Да кажем, че тази вечер е премиерата на филма и да кажем часа. Ами, зала 10 на Националния дворец на културата. Най-хубавото 18:30, място за представяне. Ти се окаже малка заради COVID мерките, може би, за да интереса, но съжаляваме. Не, естествено, разбира се. Такива са времената. Но предстои телевизионна премиера. Само едно нещо да добавим към, към думите на госпожа Маркета, която каза нещо важно. Българите се превръщат, отивайки там. Не, те не са завоеватели. Те не са някаква така... Нашата историография има една така помпозна нотка. Те отиват там като бежанци, но тези хора намират своето достойно място в създаващата се нова италианска общност и остават своето име. Забележете, толкова векове са минали, а името остава. И всеки рано или късно може да се върне към него. Това значи, че те са оставили някоя диря. Въпросът е да осветлим тази диря. И още по-наяв към Монте Булгария също да. Така. Алцек и българите в средновековна Италия. Документален филм с премиера тази вечер в зала 10 на НДК. Продължаваме напред с друго събитие тази вечер, но от 19 часа за българската публика ще свири пианистът Андрей Гаврилов, едно изключително име, на сцената на зала България. Под диригентството на италианец Андреа Вителло, пианистът ще представи едно от най-известните произведения на Моцарт, концерт за пиано и оркестър номер 20.
Музиката е единственото нещо, според мен, което има способността да спасява човешки животи в буквален и преносен смисъл. И историята го доказва. Ако вземем за пример концентрационните лагери и хората попаднали насилствено там, можем да се уверим в това твърдение. Много от тях споделят, че именно музиката и мисълта за нея ги е спасила. Рисували са клавиши на пиано по стените и са си представили, че свирят и така минавали дните им. It's even more powerful than religion. В някои аспекти музиката е по-силна дори от религията, защото достига по-лесно до хората, според мен, и носи по-силна емоция. В известен смисъл музиката има силата да пренесе човек в друго измерение и да го спаси. Музиката изиграва изключително важна роля и в моя живот, и то не веднъж. Няколко пъти са се опитвали да ме отровят и да отнемат живота ми, като отровят пианото ми. За щастие аз разбрах намерението им. Видях къде е и го предотвратих. Но акцентът тук е, че отново музиката ме спаси. Тя ми помага да се фокусирам, да не ми остава време да наблягам върху негативните неща, а само върху самоусъвършенстването ми и това да помагам на хората около себе си. Занимавате се и с философия. Как ви помага тя, когато творите и свирите? Всъщност, музиката и философията са едно цяло и не могат да бъдат разделени. Музиката е свирена философска идея. Истинският изпълнител, този, който е отдаден истински на изкуството, разбира и от философия и тя му помага да разбира музиката. Понякога това се случва и подсъзнателно и ще ви кажа защо. Ние, музикантите, живеем с инструмента, на който свирим от ранна детска възраст и ставаме едно с него. И това е цял живот, до последния ни дъх. И ако я няма философията, която да ни помага да разбираме и да излезем извън матрицата, то нищо няма смисъл. Най-важното нещо при работата с други професионалисти в сферата е да има разбирателство и комуникация. Тук при срещата ми с оркестъра на Софийската филхармония, хармонията се случи за по-малко от 2 минути. Синхронизирахме се и започнахме да работим. За мен това е истинско удоволствие. Цялото интервю с легендарния пианист можете да гледате на сайта на Българската национална телевизия. Това беше всичко от нас. Останете с обедните новини. Утре ни гледайте в вече обичайният новен нов час, 11. Ще си говорим за 11 септември, филмите, които са свързани с тази дата и какво ли още не. Приятен ден!